Давай пуснете клипа вече. Първия е нож. Аре, лати ме пречиснаха тука. Взех им 130 хелт, ма внимайте, че са тримата и ще ви дадат ръж. И двама са по 35 хелт. Нож играйте, давайте, играйте. Ме да, той е тъпото. Той е с първи ранг, е. Давайте, те с първи ранг всичките. Те са много хитри. То с първия род не са въжнали, знаете. Избират какви да са двойки или единици. Те двамата ли бе? Това е много тъпо, те са семки. Пък ни почвам издигал. Ко да ни рива, бе? Аз ръшнах. Долу в войната и другия е срещу вас. Маля, този през стената цеп, този е хакер. Гледайте го сам да видиш. Той е флор влезе. Мале, бягай, че съм на 17 хелт. Сори, че не ръшвам с вас, но съм на 17 хелт. И браво е глобе всичките. Този ги бамва, гледай. 5 минути, суро. Ей, той е яко клипче сега. 3-3. Ей, аз правя, нали? Да. Ама ще 10 минути може да спре. Пак е там горе ще. Ако ви кажа, че ми лаги сякаш песен може да изпея. Всичките съм ги хитнал. 4-3, айде, поведахме. Не дей фърли от тук, фърли пълната така трябваше. Хедшот. Ето къде се скри. Внимайте, браво, глоби. Ага. Само отначало напосплашиха. Те само дет нас плашаха отначало,
Ама гъскви лепови играят те са. Майко, ботове. Да, бе, щом... Патката ми стана. Те с по 50 бомби фърлят, гледай. Зато им мразя да съм единица. Ай, давай, мачкай, Танчев. Идва. Отпреди на 39 хелте, ето тука. Браво, е. Меле, няма таки сработи. Аха, ето ги. То с отзади аз му взе, сега ще кажа колко взе хелт. Взел съм 27 хелт с 2 удара. С глуга. Внимай, ще хвърля флаш. Не го бях хвърлял аз, някой друг го хвърля. Аз сега хвърлих и умрях. Виж, моите на земята. Така, аз си виках. Глоби, аз се тръпни, че съм с АВП. Айде, идва единия. Удари ма 30 хелт съм. Пазете на дете и влиза. Чакай, бягай, ще хвърля флаш. Нямам. Мале, видя ли каква глава, бе? Няма, май, после ще видите на видеото. Къде? Не. Колко хелт е този? Няма го, бе. Сром. И аз тъй. На 18 хилт. Кот си уващива, ще ти неща между друго. Няма да решваме, айде. Чай, че ще фърлят бомби, све. Охо, каква главичка. Да, я усетих. Аха, аз се чудах горе.